Това е Дортмунд. Има полиция от среща. Видите сега как се прави десен завой от лявата лента. Има полиция да сува телефона само да минат тия. Та така. Дортмунд съвсем спокойно си ме прави десен завой от лявата лента. И че не го брига. Въобще не го брига. Ма въобще му не е. Ма грам даже изобщо. Не знае къде е тръгнал. Пуска се. Ай, това е интересно, че си пусна. Дей, мигача си пусна. Сега видим тази улица отворена ли е натам, той ли е отворен ли? Той е отворен, да. Или всъщност не е отворен, от нощно време е затворен. Явно е допосочено. Той е как излиза смело. А, всички са тука, не знам, тука е чудо на чудесата. Чудо на чудесата! Аз въобще изобщо, ако някой ми беше казал по-напред, че има такова нещо по немско, което че има такова нещо и се случват нещата по този начин, ще кажа, той е ненормален, той е въртоглав. А тук е... Бедна му е на човек фантазията, аз трябва да отиде до Изборг някой път, да влезе там, дето е. Баш... Асъл мизерията, там е... Същност от друга страна, що да влезе, нали, какво ще правя там? Ма е така, да видя за шаренко, да придобия впечатление, че... чудо. Биричката и... Ще, какво му е? Той е некъде... В космоса той е. И му плащат, нали? Да седи да порка, нали? Иначе е дошъл да оправи икономиката и това е. Чудо е. Просто чудо. Е на тая там, дед върви на пето, лошо и се пише на нея просто. Ама тя не го знае. Нема си на представа, че нещата няма да се случат така, както тя си мисли. Но пък ще го разбере, де. Е, ти усрещаше и помогнат. Виждате ли? Ще да спрат тия бързо, да не ги видя и аз, де. А, всъщност. С тия камери по тия светофари. Ние са спрали тъпо, ама нищо. Ще мина в ляво, остана. Нищо. Сега ще ги избрува. Тук той е с буса. Ще ги избрува. Ще ги нагласа. Дигнах телефона заради той дец ви надясно. Те се появиха после милиционистите. Викам, чакай да го задържа, дигнат телефона да се види какво е убаво тук. Иначе, да, детска площадка. Иначе детска площадка, да. Е, от детска площадка е там фърлен някакъв картон. Шашави неща, шашави работа. Така. Ай сега колко народ е отзад. Ще ги избрува ли или няма ги избрува? И само я... Ще се вмъкне, но не. Няма да му се получи на него. Нещо не са се разбрали ли какво е станало, че са прибрали огледалата. Той е спрял ептем на равеца. Е, гледайте как минавам покрай него. Още е... Не е могло и той е спре максимално вдясно. А е застъпил осъвата линия. Специалист той, няма значение. Бела Чао. Кво има там, дето е Бела Чао? Тя да видим сега, кво има там, дето е Бела Чао. Италианска фалима. Само мангал се е събрал там вътре. Там мангал и седи. 10:30 седат. Ден и чен ден работа. Ето хубаво, че не спът, де. Хубаво, че не спът. По това време може да спът. Да излезат по... малко по-късно да излезнат. Всичките тия са легнали на социалната система на швабете. Им дават пари, им пълнат деца и каджебеете. Те не ги правят богати, ама... Дават им достатъчно колкото да живуркат и нищо да не правят. Плащат им наймите, плащат им ток, вода там, топлина и... Макар че топлина, тя си влиза в найме. Дай една ще, дай една червено, не има ядове, дай една червено. То той е светофар контролен, защото не мина са една другия на червено. То така. Дават им някакви дребни и тия единственото, което правят, е нищо да не правят. Защото пък почнат да го правят,
тогава най-вероятно ние ще спрат да им плащат. И тие ще трябва да си плащат ти найемите и там тока ще я кажа отопление и вода, но то си влиза в найема това нещо. Да. Нали, кой не знае, в Германия има топъл и студен найем, така го наричат условно жаргон, нали? Или не само жаргон, светна ми зелено, ама трябва да светне зелено на тия. Добре, нашия тук ли трябваше да спреш точно? А ой, зад ученик ще се усети и той. Къде разпрате? Да, така, студения найем е, се вика, само чистия найем. А топлия найем е с водата, отоплението и топлата вода. И всички там други са отанати. Косене на градини, почистване на тротуари, смяна на керамиди, смяна на водопроводна или ВНК инсталация, данъци на сградата, всичко, което се сетите, абсолютно всичко, което се сетите. Така се каже, чистия найем си е чист на наймодателя, а наймателите плащат всички разходи, свързани с сградата. И допълнително вече си плащат и тока. Да. Топлия найем включва е това нещо, всичкото без тока. Някъде и тока, някъде и тока, но не навсякъде. Мисля, че на повечето места тока е отделно. И така. Та студения найем е чистия, дето си вземаме, каквото си взема. Значи, ще го натиснеш или какво ще стане сега? Или аз ще натискам, аз ще натискам, добре. Тая бабуля, тя не иска да кара, аз ще карам. Тя бабуля, тя неко от тия, не бабуля, а буля се забулила. Та така, а топлия найем, тия дето им плащат, тук социалните им плащат топлия найем и тока и им дават някакви пари. И с преференции, тия по цял ден е така нищо не правят. Както и да няма значение, един на телефона заради уния с тлялото потно с десния мигач. И Германия не е това, дето е била. Ама в крайна сметка това е новите немци. А както каза ми така сутрита, не вика новите немци, новите европейци, викам, има логика, има логика. То така, е тая каза нагоре, надоле, аз сигурно ще се изръгам от задръстването. Без това е 10:30 да направя малко работно време. И да как ще го организираме днеска деня. А? Има камера някъде там. Че телефона пи битка. Няма има една машина. Нещо не се получава с... Или са променили самите опции на приложението. Има изискване за по-голяма система. За по-висок клас да е. Или да разнам. Но няма значение. Има друг таблет, ще видим какво ще се случи с него. Ако продължава така да не боля, защото и картите нещо се ебават. Картите като, имам предвид като Google карта, нали? На правоверния Google Maps, нали? Google карта. Но ще видим. Ще ги проверя в събота, евентуално ги питам, що правим с тази машина. Аз съм взел да върши работа, пак тя не върши. И така, ще видим какво ще. Или ще оправят, или ще дадат друга, или ще се взимат и така. Ще видим. Така, видеото деца вика до тук.